Здравейте, ще ви покажа едно цяло лято, което е много събрано машини. Погледнете. Гледайте какво става. Опитвам се да увелича, но не става. Да. Я да видим сега дали ще отидат на жиците. Така. Това беше. Дахме тук на гробището. Чао. Чао. Дали ще се върнат обаче? Мисля, че няма, нали? Да, май няма се върнат. Добре, ако кликате да харесва, не забравяйте да натискате лайк, ако не е това.